Здравейте, добро дошло на църква и Христос възкръсна! Но в началото на това богослужение, Ели, моята съпруга, иска да ви поздрави с някои думи. Заповядай. Да извикам както цар Давид извика в своя Псалом 23. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда, нито църквата Христова ще остане в нужда. На зелени пазбища ми успокоява, при тихи води ме завежда. В присъствието на моя пастир всички страхове изчезват. Освежава душата ми, когато съм отпаднала, когато съм долу. Святият Божий дух ми дава сила да продължа напред. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ми утешават. В момент на трудности, дори когато срещаме смъртта, няма да се оплашим от злото. Защо? Защото ти си с мене и твоят жезъл е моето оръжие, а той е символ на сила, власт и авторитет. Когато този жезъл е в нашите ръце, ние сме повече от победители. Бъдете уверени, че Бог е на наша страна. Бъдете благословени, знам, че Бог е тук. И ние сме тук да се срещнем тази сутрин с Него. Групата е готова да ни бори в хваление. Отче, ние ти благодарим за това хваление, което целият свят издава към Тебе с радост за Твоето възкресение. И ние не се съмняваме, не говорим за смъртта, говорим за живот. И то вечен живот, защото Ти ни го подари. И ти дори на тази земя да не дадеш живот и то изобилен живот. Слава да бъде на името ти. Алелуя. Нека хвалим възкръсналият Господ. Ни ще
Thank you.
Светеше нощта, угасваше деня, Спасителят умря на кръста. За нас проводен бе, за нас бе наранен, проклятието ни понесе. Сам той бе, синът на Бог, подана в рака. Той стана грях за нас и там в онзи час нада силата разчупи. Земята разлюля, отмахна камъка. Къде жилото ти, възкръсна ли Отца със своята любов, отдаде ни изкупи. Завинаги прославен си, завинаги издигнат си. Hallelujah.
победи. Сутринта рано в неделя те дойдоха на гроба, носещи приготвените аромати. Намериха камъка, отвален от гроба. И като влязоха, тялото го нямаше. Защо търсите живия сред мъртвите? Няма го тук. Възкръсна. Спомнете си думите му. Човешкият син ще бъде предаден в ръцете на грешници. Ще бъде распнат и в третия ден ще възкръсне. Отвален. Влязохме, но тялото на нашия Господ го нямаше. Какво? Тялото го няма? И дойдоха два ангела, сияйни като слънцето. Рекоха ни, защо търсите живия сред мъртвите? Вярно е. Вярвайте ни. Вярвайте ни. Ние видяхме, гробът е празен, нашият Господ го няма. Петре, повярвай ни.
Исус се яви на двама от учениците. Те се втурнаха при другите. Господ наистина възкръсна! Яви се на Симон! Не можахме да го познаем. Отначало. Но като разчупи хляба, го познахме. Емаус, странно е, че е отишъл там. Мир на всички! Защо сте смутени? Защо у вас се раждат съмнения? Вижте, ръцете ми, краката ми. Това съм аз, същият. Пипнете ме и вижте. Духът няма меса и кости, както аз имам. За всички тия неща ви говорих, когато бях още с вас. Че всичко, което е писано за мен в Моисеевия закон и в псалмите, трябва да се изпълни. Това е писано. Христос трябва да страда и да възкръсне в третия ден. В Негово име трябва да се проповядва покаяние и прощение на греховете между всички народи, започвайки от Йерусалим. Вие сте свидетели на това. А аз ви нося обещанието на отца ми. Но чакайте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Сигурно е било много въздействащо, нали? Това е явление на Исус. И каква вест за всички, които са били отчаяни. И се мисли, че това е загубена кауза. Понякога дявола не лъжи, нали? И казва, това е загубена кауза да вярваш в Исус. Да се стремиш към Него, да го търсиш. Паче има моменти в живота ни, когато Той се появява мощен и силен. И тогава разбираме, заслужава си, амин, да служим на нашия Господ, да търсим нашия Господ. Като гледах този отказ от филма, си помислях и за това. Жените бяха приготвили толкова неща да свършат и бързаха за гроба. Когато отидаха там, разбраха, че няма нищо, няма нужда от нищо, което повече да направят. Всичко беше свършено. И камъка беше отвален и нямаше нужда от тяхните аромати. Те се приготвяха за ритуално погребение, нали? А Христос беше вече възкръснал. По същия начин, ако обърнем внимание на Божието Слово, разбираме, че относно нашето спасение, всичко вече е свършено. Амин. Няма нужда да правим нещо, за да предизвикаме Бог или да накараме Бог да извърши нещо повече. Той вече го е направил. Това е завършеното дело на нашия Господ Исус Христос. Завършено дело. Така че твоето спасение е вече свършено. Исус е платил цената за твоя и моя грях. Всичко, от което се нуждае днес, е да се обърнем към Него и да вярваме. И ние няма да се опитаме да Му се харесаме. Христос вече ни е обикнал. Амин. Защото Бог толкова възлюби света, защото изпрати своя единороден Син, за да не погине. Нито един, включително ти и аз, който вярва в Него, но да има вечен живот. Амин. Ангелите им казаха нещо да направят. И тези жени наистина тиха го направиха. Ангелите им казаха, идете и кажете. Каква е мисията на вярващия днеска? Кажи просто това, което е станало в живота ти. Сподели това свидетелство. Издигни Исус. Кажи на тези, които са отчаяни, объркани, обезверени. Да, Той е жив, Той е възкръсна. И Той продължава да благославя хората. Всичко, което става около нас, е в Негов контрол. Бог не е изтървал управлението на този свят. Не, Той продължава да бъде там и да дава на всеки един от нас доказателства за своето съществуване. Затова ангелите им казаха, идете и кажете. Сега, като четем Библията, има много неща, които наистина ни предизвикват. И едно от тях, което е особено въздействащо, относно възкресението на Христос,
се случва някъде около 60 години по-късно. Всички тези, които видяхме, с изключение на Йоан, са мъртви вече. Само апостола, възрастен човек, старец, е заточен заради свидетелството за Господ Исус Христос на остров Патмос. Йоан е заточен, да, всички са мъртви заради свидетелството. И вижте, на остров Патмос той вижда това видение. Не този Христос, който те видяха на кръста, не този Христос, който се яви там в стаята, но го видя в неговата слава, величие. Всъщност, ако сега трябва да видим кой е Христос и къде е Христос, ще го видим по същия начин, облечен в слава и величие. Нека ви прочета Откровение, 1 глава, 12 до 18 стих. Иоанн казва, че когато е бил там, на онова място, в остров Патмос, той е чул тези гласове и се обърнах да видя този, който ми проговори. И когато се обърнах, видях 7 златни светилника. И сред светилниците видях един, който приличаше на човешкия син, облечен в дълга дреха и препасен около гърдите с златен пояс. И главата и косата му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък. Нозете му приличаха на лъскава мед, като в пеш пречистена, а гласът му беше като глас на много води. И имаше в десницата си 7 звезди, и от устата му излизаше меч остър, и от двете страни и лицето му светеше, както свети слънцето в силата си. И когато го видях, паднах при нозете му като мъртъв, а той тури десницата си върху мене и каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето живея до вечни векове и имам ключовете на смъртта и ада. Слава на нашия Господ! И това е картината, която ние днес трябва да си представяме. Когато мислим за Исус, къде е Той? Какво прави? Да, Той царува, управлява, беше мъртъв, но живее. И Той живее до вечни векове и има ключовете на смъртта и ада. Това беше вестта за възкресението. И това е и днеска вестта за възкресението. Смъртта не можа да задържи нашият Господ. И онази власт тогава не можа да го задържи в гроба. Вижте, когато Бог върши нещо, Той не се съобразява с хората, нито ги пита, нито иска разрешение. Ако трябваше да иска разрешение, Той не би възкръсал никога. Бог върши своя план и този план е велик план, свързан с цялото човечество, с тебе и с мене. И както каза Словото Божие, Той беше мъртъв и оживя. Словото ни разкрива тая истина. Исус беше от самото си рождение преследван. Винаги, когато служише. И когато умря на кръста, той умря не защото те го разсмяха, но защото това беше Божият план. Тук има една голяма загадка, или да кажа тайна, която хората почти никога не разбират. Бог използва делата на дявола, за да извърши плана си. И ако и днеска се запитваме защо става така и защо стават тези неща около нас, защо е тази криза, тази зараза, защо целият свят е затворен, заключен, Бог използва делата на дявола, за да извърши своя план. И ние с очите си ще видим как Бог ще трансформира всичко, за да може света да погледне към Него, да го потърси, да се обърне, за да бъде спасен. Така че дяволското дело се е дяволско дело. Те го мразиха Исус, несправедливо го осъдиха, изпратиха го на кръста, но с всичко това изпълниха Божия план. Амин. Ти и аз като Божи деца винаги трябва да сме уверени в това, да сме сигурни, че Божия план се изпълнява. Понякога може да се очудваме, да не разбираме, да се питаме: Господи, защо? Но в края на краищата, финала на всичко ще бъде както беше това възкресение. Мъка и страдание, неразбиране от страна на учениците, но на третия ден той възкръсна. И когато възкръсна, той продължаваше да им казва едно и също: мир вам, или мир на вас. Не бойте се. Това е словото към църквата днеска. Ние няма да живеем в страх, като че ли Христос е мъртъв,
Нека приемем тези думи лично за себе си. Не бой се, не бой се, не бой се. Това е слово към църквата. Кой днеска би показал на тези отчаяни хора кой е Исус и в кого вярваме, ако това не е нашата вяра и нашата увереност в този Господ. Ние не живеем в страх и дори да не го виждаме, знаем, че да, Исус царува. Възкресението е едно от най-великите свидетелства за всемогъществото на нашия Бог. Дори не може да се представим какво е станало или нямаме пълната картина на това, което е станало долу в Шеол, нали? Където дявола е управлявал, където е бил затворил всички тези хора, дори и праведници, всички са там в очакване на жертвата, да се пренесе жертвата. Всички онези жертви, които са били принасени в миналото, не изкупват греховете, но само запазват грешника до този момент. Когато апостол Павел пише послание към Римлян, той пише така: жертвата беше пренесена за греховете преди и след това. Амин. Христос слиза долу с своята кръв, пролената кръв на Голгота и с това донася освобождението. С това пише Словото Божие, че той тържествуваше над тези сили на мрака. След малко ще ви прочита този стих. Но когато казва, че той е първият и последният, има предвид това, че той обхваща цялата вечност. Цялата вечност. Всичко, което е станало преди и всичко, което ще стане след. Да, жертвата на Исус важи и за тези, които са били преди Него. Но самото освобождение се случва точно там, когато той слезе долу в Шеол. Не напразно Исус споменава това и то не е само веднъж, че той има ключовите на смъртта и на ада. Защото тези ключове до тогава са били във властта на дявола и той е можел да задържа хората и да се противи на Божията мъдра наредба или Божия план. Но когато дойде този ден, Исус слезе долу и взе тези ключове на смъртта и на ада. Хората винаги са имали тази вечна мечта за безсмъртието. Да живеят повече и повече. И са се стремяли към това. Но ето Словото Божие ни казва и ние с вяра приемаме, че безсмъртието не е никъде другаде, освен в Христа Исуса. И Исус каза, когато предаваше на учениците това учение: аз дойдох да имате живот и да го имате изобилно. Амин. Това е живота, който той ни дава. Защото има ключовете на смъртта и на ада. Вижте в Колосяне 2.15, това е невероятен стих, пише така: ограби началствата и властите, извери ги на по-касявно и възтържествувайки на тях чрез него. Това е стана долу. И от този момент нататък дявола няма тази неоспорима власт в целия свят. Не, църквата на Господ Исус Христос и самия Той имат властта над всичко. Ключовете на смъртта и на ада. Това е един вид революция, която е променила цялата тогашна система. И всички тези невидими сили, които ние не виждаме днес, са били покорени и подчинени. Това е тържеството на възкръсналия Господ. И сега тази възкресенска сила е дадена на нас вярващите. Ние сме 2000 години след този момент и често пъти притиснати от живота или влизайки в тази суматоха, в която живеем, трудно може да разбереме наистина какво имаме Христос, какво ни е дал Христос, какво притежаваме в Него, какъв е резултата от това велико възкресение. И затова апостол Павел се моли с тази молитва, отправяйки към църквата в Ефес, но това е молитва и за всички Божии хора. В Ефесяне 1 глава от 17 стих надолу той казва така: дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, да го познаете и да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава и какво е богатството между светиите на славното от Него наследство. И чуй сега, и колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Сила, която е според действането на могъщата Негова мощ, която подейства в Христа, като го възкреси от мъртвите
и го тури да седне от дясната си страна на небесата, далеч по-горе от всяко началство и власт, сила и господство и всяко име, с което се именуват не само в този свят, но и в бъдещия. И всичко покори под нозете му и го постави да бъде глава над всичко за църквата. Нарочно прочетох целия пасаж. Това е едно от най-силните места в Новия Завет, където апостола ни говори за тая възкресенска сила, че ние имаме част от нея или ние участваме в тая възкресенска сила. И той каза така: дано очите на сърцето ви се отворят. Колко пъти в слепотата си не разбираме кои сме в Христа Исуса и каква е тази възкресенска сила. Но когато говорим за възкресението на Христос, какво има общо това възкресение с църквата, ето апостола казва: ние сме поставени заедно с Него в небесни места и всичко е покорено под нозете Му. Исус е главата, ние сме тялото и църквата има тая сила и власт. Амин. Така че това е възкресението. И когато гледам как хиляди ритуали, нали, се правят и хората се чудят какво да измислят или как да по някакъв начин да се покажат на Господа, колко много го съжаляват и колко много страдат за Неговото страдане и за Неговата смърт. Това са неща, които са абсолютно излишни. Словото Божие ни казва, ние вече сме с Него в небесни места. Това, което е станало, вече е станало, всичко е свършило. Словото Божие казва, нашето спасение вече е реализирано и ние може да управляваме с Него. Амин. Това е властта на църквата. Аз съм сигурен, че все повече и повече нашите очи ще се просветляват, говоря очите на сърцето, и ще разбираме каква е надеждата, към която ни е призвал Господ. И ще оперираме в могъщата Негова мощ. Амин. Ти и аз не сме Господи никой, изкупени, избрани, част от тялото на Господ Исус Христос, участници по Той начин в Неговото възкресение. И когато се отворят очите ни, ние разбираме всички тези неща. Да, затова се иска да стоиме в Божието Слово, да размишляваме върху Него и да имаме това време с нашия Господ. Тогава разбираме кой е Той. В края на Евангелието на Марк, тези чудесни стихове, Библията ни казва така: Исус им каза на своите ученици: идете по целия свят, проповядайте благовестието на всяка твар, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тие знамения ще продължават повярвалите в Мое име. Бесове ще изгонят, нови езици ще говорят, змии ще хващат, ако изпият нещо смъртоносно, никак няма да ги повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. И 19 стих. След като им говори това, Господ Исус се възнесе на небето, седна отдясно на Бога. А те излязоха и проповядаха навсякъде, като им се действаше Господ и потвърждаваше Словото с знамената, които го придружаваха. Амин. Забележи. Бог потвърждаваше Своето Слово, а не нашите измислици, философи и всякакви разсъждения. Не, потвърждаваше Своето Слово, така че ние се хващаме за това Слово, ходим с вяра, с нашия Господ и сме в очакване всички тези неща да следват повярвалите. Това е част от възкресенската сила на Господ Исус Христос. Властта, която Христос взе, властта над смъртта, над ада и е дадена на църквата си. Там някъде в Еврей пише, всички тези, които са били в страх от смъртта, сега са освободени и знаят в кого са повярвали и с кого ходят. Слава да бъде на нашия Господ Христос, наистина възкръсна. Амин. И понеже Той живее и ние ще живеем. Нека да направим тази изповед, нека да кажем: Христос възкръсна, наистина възкръсна. Той живее и ние ще живеем. Аз приемам изобилния живот на моя Господ и възкресенската сила извира от мене, защото Исус е победител. Слава на Господа! Нека се изправим и ще завършим с молитва.
Алелуя и слава на Неговото име. Отче, ние ти благодарим за това чудесно спасение и за тази чудесна вест в днескашния ден. Покланяме се пред Тебе, защото бяхме далеч, бяхме изоставени, бяхме забравени, но Ти дори ни привлече при себе си. И сега, когато празнуваме този чудесен празник, Господи, ние се молим силата, която възкръсна Христос, да действа във всяко Твое дете и за защита, и за благословение, и за благоуспяване във всяка област, защото знаем, че тази сила е неограничена. Никой не може да противостои на нея и ние вярваме, че днес църква да се изправя по нов начин, да ходи с вяра, да служи на Тебе, да изпълнява Твоята свята воля, да прокламира Твоето Слово, Господи, а Ти ще потвърждаваш Словото Си, чудесата и знамената, които си обещал. Покланяме Ти се и отдаваме слава на Твоето име. Алелуя! Амин и амин! Слава на Господ! Може да вземете местата си за още малко. Стара Людмила от църква за руско говорящи ще ни поздрави. Буду я.
тем, кого люблю,